През първото тримесечие на годината в Шуменска област е започнал строежът на 19 жилищни сгради и на 35 други постройки, сочи статистиката. Спрямо предходните три месеца започнатите жилищни сгради нарастват с 170%. На годишна база увеличението е с 111%. Повече и по-големи са и апартаментите в тях, показват данните на статистическия отдел. През първото тримесечие на 2022 местните администрации в областта са издали разрешителни за строеж на 28 жилищни сгради с 203 жилища в тях. По този показател Шумен заема 7-мо място сред 28-те области в страната. Запалени контейнери за смет гасиха вчера шуменските огнеборци. Сигналът бил подарен около 16 часа. Екип от противопожарната служба бил изпратен на улица Александър Пушкин в града. На място огнеборците заварили да горят 3 пластмасови контейнера за смет. Пламъците били потушени с помощта на 600 литра вода, контейнерите са унищожени. През последните 24 часа дежурните противопожарни екипи са реагирали на 4 сигнала за произшествия. Ново пространство за изява на детско творчество открива на 1 юни Шуменския театър. Зала 1300 ще бъде домакин на ежемесечни изложби и арт-събития. По този повод в партньорство с Община Шумен театърът обявява конкурс за художествено творчество за деца на тема «Културния шум в Шумен». Желаещите могат да участват с рисунка, пластика или скулптура. Крайният срок е 20 юни. Всички творби ще бъдат подредени в зала 1300. Победителят ще спечели самостоятелна изложба във второто издание на конкурса, което ще се проведе през юни 2023 година. Поради извършване на неотложни ремонтни дейности на съоръженията за доставка на електроенергия, ще бъде прекъснато електрозахранването от 9 до 17 часа в района на улица Индустриална в Шумен, в село Байково, в село Трем и град Велики Преслав. Смущение на електрозахранването в рамките на около 30 минути ще има и в квартал Дивдядово. Временни прекъсвания на тока са възможни от 8.30 до 10 часа и от 15 до 17 в района на 7 км. От 10 до 13 без ток ще бъде село Калугерица.